в няколко двобоя сините имаха претенции за наказателен удар. Сега обаче той е отсъден. Александър Колев, удар към вратата, 1-0 за Левски в 12-та минута. Алекс Колев отново се разписва с синята фанелка и продължава своята традиция. Пети гол вече за него от началото на сезона. Кара той срещу ЦСКА 1948. Преди това изигра няколко двобоя, в които не успя да се разпише. Два гола на Крумовград, попадение и срещу Локомотив София. Още веднъж изпълнението на Александър Колев с левия крак. Много точно изпълнение, премерено и като сила. Защото ако не бе пратил топката толкова добре в левия ъгъл на Анатолий Господинов, вратаря на Арда, имаше шансове да отрази този удар. Алекс Колев обаче с добро изпълнение и открива резултата. 1-0 за Левски срещу Арда. 13 минути от началото на матча вече изминаха. Всички в Левски са се надявали, че играча с номер 9 в момент, в който сините излязоха с специални фанелки в чест на Георги Спрухов, ще се разпише след края на двобоя. Левски ще пусне тези фанелки на специално организиран търг и хората, които имат желание и, разбира се, финансова възможност да си позволят тези фанелки, ще могат да си ги закупят, а пък средствата ще бъдат насочени към благотворителна кампания с цел, разбира се, да се помогне на дете в нужда, за което още веднъж трябва да бъдат поздравени и всички в Левски и в останалите отбори, които се включат в тази кампания, защото те не са никак малко.